Продължаваме с информация, свързана с тревогите от последните дни в Гърция. Увеличен брой на мигранти, които идват от Турция. В последните седмици засякоха страшно много лодки, които превозват хора към островите в Егейско море. Само за седмица в края на август на остров Лесбос са пристигнали 650 мигранти, предимно от Афганистан. Половината от 56 000 души, които са влезли в Европа от началото на годината, са се озовали в Гърция. Това накара страната в началото на месеца да активира план за действие при извънредно положение. Увеличението на броя на бежанците и мигрантите се приписва на няколко фактора. От една страна подновените боеве в Сирия карат хиляди да бягат на север, от друга страна властите в Турция имат планове да върнат до 1 милион сирийци на територията си в северна Сирия, което кара много от тях да се опитват да избегнат тази съдба. Чухме и Ердоган да казва, че е готов да отвори вратите и на мигрантите към Европа, в случай, че споразумението не се спазва и не се помага на Турция. От друга страна, чухме и премиера на Гърция, който вчера в програмата си реч говори много и основно за проблема с бежанците и за нови регламенти, които са нужни, за да се справи с този проблем Гърция и да не е само Гърция тази, която се справя. Сега, има ли опасност за нас да преминат много мигранти от Гърция? Ние с Гърция ограда нямаме. Маштал Гафари е при нас. Добро утро. Добро утро. Да започнем от там, дали има все така голямо желание с тези хиляди хора, които от островите ги местят и към континенталната част, край Кавала, доколкото прочетох, например, един от новите лагери, те да го напуснат и да тръгнат да преминават през България, където, така казвам, ограда нямаме с Гърция. А ти правилно го каза, да минават през. Mm-hmm. И поради тази причина опасност за България голяма няма. Дори да минат? Те само минават. Всички го знаем вече от години наред, никой не иска да остане в България. Ама те само ако минават без да ги записваме едно, а пък като ги запишем, че са минали, после не можем да си ги получим пак. Тоест, но с две остриета. Ако ги запишем, някой ден ще ни ги върнат. Ако не ги запишем, пък не знаем какво минава през границата ни, какво влиза и какво излиза. Защото има и такива, които, тоест, като влизат като групи, една група да речем от 100 души, от тях ще останат 5-6. Тези 5-6, които остават, какви са? И понякога изчезват из дербите тук из България и с години не могат да ги намерим. Лошо е там, че точно те до някаква степен предизвикват и такива обучения, лансират идеите си на ислямска държава за тероризъм и за какво ли не. Сега въпросът е, наистина ли става толкова опасно, колкото когато си спомняме голямата мигрантска вълна? Или в момента всеки се опитва някакъв политически дивиденд да извлече от това? Ердоган повече пари, сигурност за потоци от Европа. Мицотакис като нов премиер, който вижда един проблем и иска по същия начин да привлече вниманието на европейците. Или наистина имаме нова вълна? От Турция вълна няма как да тръгне. Първо, че това, което говори Ердоган, че ще отвори границите, няма как да стане. Той да ги отвори тези граници, не той контролира бизнеса на трафикантите. Бежанския поток, въобще трафика на хора, се контролира от едни трафиканти. Те, взимайки своят дял, принаречем съответната такса за пътуване, дали било то 1000 или 5 или 10 000 евро, те са тези, които контролират дали границата ще е отворена или няма да е отворена. Не Ердоган. Хората и така един, че те са в Турция. Ако искаха да тръгнат за Запада, до сега да са го направили 100 пъти. Хайде тук е място, Маш, да покажем един клип. Ние в четвъртък го излъчихме. За съжаление, от гранична полиция не успяха еднозначно да ни отговорят и да потвърдят дали наистина това е от нашата ограда с Турция. Не потвърдиха просто. Така като я гледам, наистина, сега изглежда ни, че е нашата. Наблюдавай какво се случва. Има цяла опашка от хора. Те са организирани. Стълбичката изглежда по този симпатичен начин, по който и преди това си представили. Аз стълбички съм ги виждал. Изглеждала. И ги знам. Сега виж, тук е опашката. То прилича на ония кадри към Еверест, на Хималайта. Да, през една такава стълба, в рамките на до 5 минути минават около 30 души. Какво мислиш за този клип? Доколко можем, понеже не питахме официално, но като нямаме официален отговор, разсъждаваме и неофициално, автентично, прилича ли на нашата ограда, възможно ли е да се минава просто така? Точно това, загрежен, конструкцията на оградата много прилича на нашата. Дори бих казал, че е нашата, пак не искам да бъда сигурен на 100%, за да не
Подведа. Това България, надписчето с личицето, което не знам гостоприемство ли показва или нещо подобно. Не, усмивка, България. Не сме го слагали ние. То да, така да, си да се разпространява с Еми не, редно е да ни отговорят, за да сме съвсем сигурни какво е това. Еми, защото това начин е нещо, което се случва очевидно. Най-добрият, най-верният начин някой да ви отговори, да хванете някой от тях и да ги питате. Да. Ема те дали са тук? Къде да ги хвана? Вече не са в Германия тези. Действително вече са там. Добре, сутринта ви пратих едни видеа също. Мисля, че ще можем да покажем. Да ги, има си вече в социалните мрежи хора, които си рекламират своята трафикантска дейност, за да може всеки, който се интересува, да знае какъв е ценоразписа. С яхта 2000 евро от Турция до Гърция, с лодка, когато е по-опасно и по-населено вътре в тия лодки. Виждали сме как потъват. Зависи от комфорта. 1000. Тоест, съвсем лесно е за някой, който има пари, да се придвижи. Има ли ги парите? Не е решил, не е тръгнал. Сега ще покажем и видеото. Но с това е, че сега е от Турция към Гърция, от Гърция към България и Западна Европа. Това вече това, което разбирам, че ни казвате, е, че всъщност този бизнес, този поток се зависи от бизнеса на трафикантите, най-вече не от политическите желания и пожелания. Тоест, ако цените са високи, които държат трафикантите, ще са по-малко от минаващите, ако са по-ниски цените, ще бъдат повече. Абсолютно. Сега другото, което е, че самите трафиканти, като видят някаква група, те вече имат, бих казал, много добра техника, да следят дали има полицай, дали няма. Като видят някаква група, самоорганизирала се, примерно от 10 души е тръгнала за към България и за, без значение за къде. Самите те уведомяват граничните служби. Въпросът е дали граничните служби имат указания да си затварят очите и да ги пропуснат, което е акт на политическо решение или не. Ето кажи ни видя за твоите кадри, това е някакъв приятен плаж, къде? Сега не знам колко е приятен този плаж, малко каменист. Такъв пляска не е чак толкова качествен. Но това е в Турция. Mm-hmm. Това е една от рекламите на, т.е. от видеята, където си пуска този човек. Предлагаш услугата за това, което говорихме. Тук ги набирате, разбира се, може би виждате, че нито един не е тръгнал на плаж. Да. Толкова рано сутринта с тия дрешки, едва ли ще скочи във водата да се къпе. Всичко това в момента се събира. Качват се на тези лодки, може би видяхте преди малко лодката каква е. Надуваема. Това е лодката за 1000 евро на човек. Качват ги колкото побере тази лодка, палят двигателя и посока най-близкият остров в Гърция. Общо взето това е Митилин и Лесбос, където има над 10 000 души в момента. Лагер и това е причината да ги изселват. Имаше към и едни други видеа, не знам дали ти ги изпратих или не. Би трябвало да показах много предишното. Да. Където снимат яхта, нали, това вече е рекламата. Че ето, нали, яхтата. Нали, въпросът е какво се случва после. Пренаселва се лагер на въпросния лагер Мория на остров Лесбос и те ги пренасочват към вътрешността на Гърция. Тая вътрешност, която е близко до Кавала, доколкото да видях. Да, не е Кавала. 1400 души на първо време. Те имат ли мотивация да се стоят просто в този лагер? А не да продължат. И това, че и тия реплики за Шенген, последните на Борисов, какво мислиш? Добре ли е, че не сме част от Шенген в момент? Действително. Еми, ние и да искаме, няма как да влезем в Шенген. И това може би е едно оправдание на министър-председателя, че сега не му е времето. Не, че не му е времето, няма кой да вземе в Шенген. Въпросът тези е по отношение на мигрантите, по-добре ли е наистина за нас. В момента? Мигрантите така или иначе няма да спрат. Посмъртно няма как да спрат, тъй като ние сме външна граница на Европа. И външна, и вътрешна. Вътрешна говорим, която е от Гърция към България. От Турция към България сме външна. Между България и Гърция стена няма. Тези мигранти, които са в момента в Гърция, малко им трябва вече и започнаха да се самоорганизират. И сами да влизат от Гърция в България. Но те влизат, имат много точни инструкции, данни, откъде да минат и как да стигнат до вече другата граница, която е за към Западна Европа. Коя е тя? Било то Сърбия, било то Македония. И най-вече, тук нека да не забравяме, Румъния. Тъй като българо-румънската граница трудно се охранява. Там е река, има си хора, наши сънародници, които се занимават с този бизнес. И с лодка прекарват ги лека полека през Дунава и се намират в Румъния. От Румъния вече там е вече по-лесно да продължат за Западна Европа. Имаше, много добре си спомниш, преди да стане този бунт в Идомени при македонската граница в гръцкия лагер. Много се говореше за това как гърците пропускат. Просто пропускат ги да минават, защото по този начин облегчават себе си. Да, иначе им е тежест. Продължава ли това? Да.
Те нямат интерес да ги спират. Какъв им интерес, като нито имат подкрепата на Европейския съюз, т.е. дайте ще построим лагери, ще ги настаняваме, ще ги храним, ще... Не. А всеки това... гледа тапата да не е при него, да е някъде след. И един проблем, за който много говори премиера вчера, много голям така отрязък от време отдели, това са децата, непридружаваните деца, които пътуват в лодките, които трябва да останат на първото място и те не могат да бъдат разселени. Ади колко пъти съм го споменавал този проблем? Да. В Западна Европа колко деца има изоставени, които не се знае къде са им родителите? Точно такива от бежанци. И не веднъж съм го казвал, че те ги ползваха тези деца само и само колкото да минат. Тъй като когато е с дете, той получава, нека да речем така, един по-облегчен режим на преминаване. По-бързо му правят документите, по-не знам си какво си и така. Той човек има привилегии. Но в момента, в който стигне крайната си цел, а разбира се, това дете не е негово, той го изхвърля. Взел го е той само до това дете го е взел само под найем. Да. Което е жестокото. Жестоко. И ако наистина не само Европейския съюз, целият свят не помогне за тази криза, и не само тази, има и кризи в Южна Америка. Ако света не помогне за тези кризи, нещата няма да продължат така. Благодарим ти много за коментара.